Здравейте от ден 10. Днес се чувствам също отлично. Пълна съм с енергия и това е добре, защото днес имам доста работа да свърша. Не само аз, днес с мъжа ми, разбира се. По време на наводненията от Дана във Валенсианска област и ние имаме малка щета. Част от оградата ни е паднала в съседите и те искат да започнат своя ремонт от своята страна. Затова ние вчера бутнахме нашите дръвчета, които бяха наклонени, но пък изчакваме застраховката да дойдат да видят щетите и да видим дали ще дадат някакви пари за оградата. И днес трябва да отидем в съседите и да съберем дръвчета, които бутнахме. Е това всичкото нещо долу. Трябва да го натоварим в един бус и да го изхвърлим. Ако има дръвчета, които може да спасим, ще си ги приберем, защото може отново да си ги посадим. Пък може и само ограда да сложим. Ще видим. Ще го решим. И така. Това е много работа ни чака, но времето е чудесно, слънчево и прекрасно. В Испания почти всеки ден е така. Бъдете здрави! Хубав ден!